Къва, здравейте, играем Rocket League в момента. Да, обаче в Minecraft. В Minecraft. Това става така, е? Това беше супер. Абе, как се рита? Аз съм вратар днес. Удряш шляпата. За ръката. Аз съм от сините. Просто я докосвам ли с ръката? Аз съм от сините. Само двама ли сме? Ами да, нашите сме само. Това става? Не, ръка! Аз нямам топка, брат, аз имам просто един саплинг. Лошо да нямаш топка. Днес не си. Къде е това? Аз не виждам, да, за мен е един саплинг това. Къде се събираме всички там, е? Не, брат, стига! Айде! Къде ще се съберем? Зарите там! Това стане? Това е положението. Има един саплинг, брат. Ако да беше ми го видите на клипа, моето е един саплинг. На това, защото ти си приел от това бе, не си приел такъв пак. Текшър пак. Текшър пак, да. Е, аз къде съм щел приема? Не, абе! Какво става? Къде се удря топката? Уууу, не вратар, някой да пази. С какво удряте бе, брато? Обясните ми. Ляво. С левия бутон, брат. Гледай другите какво прати, прави го ти. Аре, аре, аре. Ма то нека вскочи на мен. О, той ме скача, не! Той има ерио. Аз с десен бутон, хора, скачайте с десен бутон. О, като скочиш два пъти спейси, брат. Ти стрела, бе. Като скочиш два пъти стрела. Не, бе. Е, 2 на 0, бе. Аре, бе, нали сме... Бият ти като имат саплинги, бе! Ама ние сме от ССК-то, трябва да паднем много, бе. Не, бе! Какво става, бе? Боби трони мача от... Аз съм вратар, аз съм тогава. Къде се? Аз нямам тази част, бе, защото нямам топка. Аз имам саплинг, нямам топка. Това трябваше при... О, айде, айде! Пази, бе! Браво, бе! Дръжте саплинга, бе! Айде, бе! Не, бе, върна съм топка! О, браво, бе! Е, бати ми! Ей, мали, мали, вратари, брат! Абе, как изпращат толкова на сук това? Върни са топка! Опа, аз съм вратаре, брат! Ти какво правиш, брат? Не, не, не! Удриш саплинга, удриш саплинга! Къде съм, брат? Саплинга! При него е саплинг, брато! Аре, пази, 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 брат! Брана, вратаре, човек! Какво вкарай някой, брат? Аз си подскачам просто, аз не виждам. Да, 2-0 за сините. Мое, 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 мое! Аре, момчета, аре, бе. Дай му, дай му, дай му, центрири. Засада, засада. Центрири, бе, брат. О, не, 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 пази, бе. Айде, yes. Бавя ли си, бе, колега, бе. Айде. Не, често така. Айде, сам ги прав. Сам ги прав. Ударих саплинга, брат. Къде, къде? Слява, някъде, не знам. Къде съм, бе? Аре, центрирах и момчета, не съм, но... Нищо не, бе, аз прескачам топката, бе. Как съм по-бърз? Просто всички застанем на врата и... И да бъдем отдалече, всички на врата, всички на врата. Бата, аз игра къза тука, също. Аре, бе, брат, аз не съм и удрал топката тая игра. Каква топка, бе, лут? Твоята, дето и... Това е саплинг. Това е саплинг, бе, лут. Това не е никаква топка, ето изчезна. Аре, бе, пази, бе! Браво, момче! Аре, аз съм врата. 3-0 за 20 секунди. Не, бате! Само обикалям игрището, бе. Бате, ние не мога да ги обърнем 4 на 0, бе. Yes, 4 на 0. 4 на 0. Е, момчета имаме 25 секунди, вкараме 5 гола да ги имаме. Чакай, бе. Ма те, Pool и Fire са били от нас, бе. Ами то за това падаме, защо? 3 или 4 на 0. Никит, ти си ли си, бе? Нали те бяха прота. Оооо! Дамо! Оооо! Гледай как го карват, гледай как го карват! Не бе, не бе, не бе, не бе! О, браво е! Няма шанс. Значи Файрмикс е нашия Бърбуков. Бихме... Бърбуков, а не бе. О, тия скандират WTF и си гледаме отстрани ли бе? Ба те пъсне! О, как кара гол бе, брето! Какво се случи бе? Бате, тъмън почнах да снимам и ти вкарваш гол, WTF? Чакай бе! О, яс браво! Направо ги разбиваме, братов. Втория мач ги обръщаме, брат. Не, не ги обръщаме, ние ги съм сипал! Не, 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 на нула, на нула, на нула, бате, на нула, само, че. Само си представам на Ники какво му е в момента, той е сам срещу всички, брато. Няма ли процините, бе? Само ти си от сините, брато. Ебата, чака, вау. Аз съм на врата, защото те моите са... Какво да ги кажеш? Добре, аз съм на врата за моите, брат. Избия, избия, избия! Ами, избия!
Бро. Аз съм на врата за моите. Аз съм на вратара за моите. Махти се от тук. На вратара за твоите. Ето, ето. Е, за червените. Един бара се избиха. Браво, браво, че. О, се наплига, брат. Не казвате, браво, вие лудили сте, а ние сме срещу него, бе. А така е. Айде, айде! 4-0. Не, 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 не! Позете! Не, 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 удрай, удрай яко, удрай яко. Бата, ти от твой отбор са много зле, брато. По-зле са от мене даже. Бързани съм в ръцете, да. Аз съм на врата. Саплинга, дайте ми саплинга! Удри това саплинг. Ма трябва го видя на води клипчето, бата, кам ти. Е, аз снимах много малко, аз в момента не снимам. Айде бе, жалко, бата. Де, бе. Аре, бе. Аре! Защо винаги пише, че FireMix е вкарал, когато аз съм докоснал топката? Той знае какво съм топката. Той се докоснах да те излъжа. Той стилва, бата. Бати къса. Някой друга взима асист. Па за другия го центрирам. Като Бербатов, кой... Пазете, пазете, пазете. Абе, какво става, бе? Оф, бате. Чакай, чакай, аз го ударам саплинга, споко. Окей. Okay. Удари това саплинг. Уцелих ли ме? А, аз, карайте. Аз ме уцелих, не знам. Со, я скочих. Саплинга! Аре, бе, аре, бе. Пази, бе! Пазете, пазете, пазете. Чакай, чакай, чак, пазай! Та няма никой, бе, какво се преснявате. Да тука, подай, подай! О, браво, момче! О, аре бе! Еее! Това ще е много красиво върху. Я пак! Леле, това за малко го целиш, брато. На къде отиде? Аз, на мен показа, че го целя, ама то тъпия сървър лагва. Мисля, топките е на... Самата игра, самата игра. Гледам, гледам топките. Гледам топките. Казах, че гледам топките, брато. Его, его, айде, айде. Да, да, а! Виж, виж, брато, скивай! Кажи ми, аз вкарах топката и пак пише FireMix Court. Колко хеттрика си направил, бе, откачен. Ма то път аз се вкарах, бе, и миналия път аз се вкарах, брато. Айде! Е, сега ти щеш да вкараш. Айде! Ма не, аз не си не вкарах, бе, брат. Стига, моля те. Тука, тука, тука! Аз съм отзад, халфам! О, халфам! Аре, аз вече няма там, брат. Саплинга, не, не, осиас, осиас, осиас! Е, вкарайте още 2 и ние вкараме един да стане 7 на 2. Кво става, бе? Ей! Топката не пада. Аре, вкарайте. Няма как, няма как, брато. Тоя гол, братле, беше уникален. Това трябва да го видиш от моя ъгъл после или от на някой друг ъгъл, виж колко беше прочел. Ще ви гледам клиповата на вас, за да разбера какво става, бата. Е, не, не. Това е красивия гол. Ако вкарате си гел, вече. 3 секунди, пичове, 3 секунди, аре, вкарайте го и това. Не, просто пазете, да не вкарат. 7 на 0. Верно, имаме 7 гола, бата, едва ли ще моли не стигнат. Не, няма да ни бият, ама въпрос е на 0. Друго да направим Domination, сеш. Аре, аре, аре. Ало, това точно яко, верно. Аре, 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 аре. Кво става, къде? Аз ще го удара, аз ще го удара. Не, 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 не го центрира. 7 секунди. Всички на врата, всички на врата. Бихме, бихме, бихме. Едно! Бихме, бихме. О, аре, бе! О, да, бе. 0 на 7, момчета. Ооо, сме червени, нали? FireMix 3 гола, той не е докосва топката, момчето. Да, обаче му нацъпва головете там. Значи, това ще е реконекнен. Окей. Айде, айде, айде. Чеки, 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 реор. Айде, искам да съм вест. Айде, момчето, една. О, левки са. О, ето, пъсна. Се си пъсна. Ооо, виж го, ще имай веднага, бро. Аз съм само с пул. Аз съм само с пул футбол, вие сте друг отбор всички. А, че 4 на 2. Това наше ли го правя, бе? Ей, бих казал, че GG Army са... GG? Но GG Army, аз съм от другия отбор, бе. Е, даре, точно затова сте GG, защото аз съм от гадния отбор. Не, не, бе, Ари, някой да пази, бе, кой пази, бе, бе? То нашия ви разбива, бе, то... Аре, някой да... Моя, моя топка, моя! Дай, нападете, бе, аз съм вратарчите. Аре, бе, аре, бейте, бе! Чувам феновете, бе, чувам феновете. Але, але, але. Моите фенови са неми. Виж го, виж. Тука, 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 подай, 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 бе! Айде напредте рукада, бе. Рукада? Аре, бе, тука няма засади, бе, муче, айде, бе. Аре, бе. Да си беше останал с саплинга. Вау. Аре, бе. Ооо... Избег, избег, избег! Ще избег, спокоя. Ние падаме 4 на 0, бата, то, фу.
О, не, не, брато. Ой, това не, това не го зачете, брато. Не, защото е авто. Защото е авто го. То да му писне на човек то. Ама що им подавате топката, брат? Е, защото нали си от техни? А, не, добре. Ешей! То говори се едно, сме много добре на тази игра. Ара, бе. Някой да удари тази топка, бе. Това лагави сервер, деба. Аре, моя топка. Аре, съм кал... Аре, един срещу всички ли, бе? О. Ба, тия наши си разцъкват, виж има един на гюме. Фак! О, братле, винаги... То се едно до сега бузил, то се едно до сега бузил, само Rocket League, братле. Само Minecraft League. Само Minecraft League. А някой вкара поне гол, стига, не сме толкова жалки. По гол ние всички. Аре, бе, не искам само качваме, брат. В нашото наказателно сме, защото това е. Аре, бе. Би! Би! Не! Не, на вратата някой бързо, брат, бързо! Не! Ще се опитам да го избия. Всички тук, всички тук. Не, бе, нашия, бе. Оооо, как му центрирах. Не можах да спасам. 9-0, найс. Аре, аз съм нападател, заяви това. Аре, бе. Някой просто да пази. Трябва да се включи аутокликър и те да отема топката. Аз няма да отема, защото няма стане. Някой подаде, бе. Ууу, в каракол! Стига, бе, брат, 10 на 0, бе, това какво се е толкова колия? 10 на 0, бе, брат! Ей, можете 40 и нещо секунди, бе, брат. Еба ти е разгрома, брат, ле, лошо. Глей, аре някой подаде. Ооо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 о
топка, играе с другите, брат. То, това е да правим така, че винаги червените да бият тебе. Аз дали не мога да казвам. Червените, червените въобще не мога да бият. Той направят го направя тъпци секар просто, брат. ЦСКА-то. Да, само ЦСКА. Само ЦСКА, бе, чуй с фаворжа. Не, бе. А, само на изгоре топката, ме. Не, бе, къде съм, бе? Ние нямаме нападатели, ние всички да си играме под тупана, бе. Его, бе, какво е това, бе? Аз съм сигурен, че въобще не мога да се удра тази топ. Това беше муцията, бе. Муцията, бе, не мога да се удра тази топ. Той не е вкарал 6 дуба и така там. Ти най-сенува, братле. Какво е това разгром, бе? Добре, бе, това беше много жалко, бе, майка му, бе. Жалко за вас, пичове. Това няма окачалната. Аз ще го пича, бро, то. И аз също. То и аз съм си жал.